единият. Това е дисплея, Ажур, който е, де факто да бъдат тонали ажура, просто за база, визия. мисия на мрежа, което е Wi-Fi. Въпросът Ще направим с... основния, който е базата на него. Ще направим същия, но ще бъде с офсетов печат. Просто това е този модел, който е от 4 части и на дъното е без тавичка, директно върху палето. Хедъра ще го кашираме, до края на седмицата ще се опитам да имаш по 2 монстри. Просто исках да видиш дали за едно и също нещо говорим, за това го снимах на този клип. Ще се чуем за одобрение. 50 см. Хубав ден и до скоро. Точно.